С решение на Общинския кризисен щаб в Стара Загора са въведени допълнителни превантивни мерки срещу разпространението на коронавирус. В ромския квартал Лозенец е въведен вечерен час от 20 до 4 часа. От 22 март е затворена автогарата. Преустановени са всички междуселищни курсове. Общественият транспорт обслужва само линиите в града. Трябва да се прибира при мъжа ми. Няма какво да правя тук сама. А спешно ли ви се налага да пътувате? Не е много спешно. Тоест може да се откажете от пътуването? Мога, да. То няма работа, госпожо. Тези условия никой не пътува, нали виждате? Стоим тук за всеки случай, ако на някой му потреба такси. На входно-изходните точки в Стара Загора има контролно-пропускателни пунктове и полицаите не допускат влизане и излизане на хора, които нямат основателна причина да пътуват. Екипът ни не се натъкна на проблемна ситуация, но сигналите в неделя, че се спират и хора, които според самите тях имат нужните декларации, разрешаващи им преминаване, са десетки. На този фон се очаква доста затруднено предвижване в първия работен ден от седмицата. Макар и лаконично, някои от пътуващите в неделя хора казаха, че одобряват мерките. Да, одобрявам ги. Много добре прави правителството, че взема такива мерки. Разбира се, че са добри. Да се предпазим от всички болести, един на друг. Трябва и да се стоим вкъщи. Вкъщи? Се стоим вкъщи, сега по изключение сме навънка и пак се прибираме. Улиците в Стара Загора са почти обезлюдени. Екипи дезинфекцират в целия град.